Такав лесно успяли да прокопаят канал, тъй като там е много ниска и равнина местността. Сега този канал се нарича Нея под идея. И сега има изграден мост над този канал. И най-западният ръкав е пресечен от този канал, който е изкопан от персийския цар Дари. Тук в този район е много трудно да се намерят, особено сега ние сме в активния сезон, да се намерят стаи за почивка. Когато правихме опити да се свържеме тук с местни туристически агенции, ни уверяваха, че ще ни настанат, но ще бъдеме в 3 или 4 малки хотелчета. Тук повечето хотелчета са такива семейни хотели. Виждате, вляво отдясно предлагат по 3-4 стаи, максимум 5, и повечето от тях, от тези хотели, вляво виждате и вдясно, са пълни в този момент и са заети през активния туристически сезон. Уверяваха ни, че ще ни приемат, но ще бъдем в няколко такива хотели. На този ръкав и в тези селца почти не се усеща толкова чуждото присъствие, но ако отидете на полуострова Касандра, най-западния ръкав фактически, там ще видите, че повечето от надписите са само на английски. Но там повечето от туристи отиват там заради това, че е близко летището на Солун, и оттам за около половин-един час вече в големите хотели. Нашески общежития, така ги наричат гърците. И там, където са започнали да се строят първите такива общежития, са възникнали и манастирите. Значи това, което ще видим е там от корабчето, това, което ще излезе пред нас, защото ние няма да можем да видим всички манастири. Това нещо го виждаме в сегашния му вид. То е съграждано през годините, през вековете, и непрекъснато са трупали тупличка по тупличка и са изграждали тези манастири. По принцип, всеки един от манастирите представлява и нещо като крепост и е добре пазено. И там винаги на входа на манастира, който е с здрава желязна врата, сигурно ви направи впечатление първият манастир, дето посетихме вчера, имаше много здрава желязна врата. Там има така наречения портиер и манастирите не могат да бъдат посещавани след залез слънце до изгрев слънце. По тъмно тази врата е затворена. А там в морето, това е Уранополис, там ще отидеме. Виждате, се вижда и Атос, 2003 метра.